Здравейте и добре дошли на всички. Много се радвам, че точно в такъв доста преломен, може да кажем, момент за Европейския съюз се събираме и наистина много благодаря на Европейския парламент, благодарение на който успяваме да организираме това събитие, тъй като едва ли има по-важна тема в момента, включително и за България. Не само защото България е член на Европейския съюз вече 5 години, не само защото по договор трябва да се присъединим към еврозоната, но също и защото и нашата национална валута е свързана с еврото, така че всичко, което става там, би трябвало много сериозно да ни вълнува. Да ви призная, когато умувахме как точно да формулираме темата за днешната ни дискусия, изобщо не предполагахме, че в Европейския съюз е възможно нещата да се случват с такава скорост, с каквато се случват. Особено ако си спомним примера с Лисабонския договор, чието написване, договаряне и влизане в сила от не близо 10 години. А тук само за една година, откакто започнаха много сериозно да се обмислят как да се намери решение на кризата, за една година беше приет така наречения Six-Pack, пакет от 6 предложения за реформа на икономическото управление на Европейския съюз и току-що го приеха и ще влезе в сила от 1 януари 2012 година и изведнъж комисията излезе с предложение, което да допълни този Six-Pack. Говори се отново за промени в Лисабон, в основополагащите договори на Европейския съюз. Вече няма никакви теми табу. Говори се за Европа на две скорости, на повече, дори за разделяне се говори. Така че ние в Unisight, знаете добре, предполагам много от редовните читатели, че следим отблизо какво става, освен в Европейския съюз и еврозоната, но и в Европейския парламент. Много са причините, поради които правим това. Основната обаче е, че всъщност Европейския парламент е институцията, чието членове се избират пряко и би трябвало да защитават нашите интереси, да говорят от наше име и да се борят за нашите интереси. И между другото, през цялата година, докато вървяха всички дебати в каква посока да върви реформата и въобще Европейския съюз, имаше наистина много интересни дебати в парламента. В този смисъл много се радвам, че участие ще вземе госпожа Надежда Нейнски, представител на най-голямата политическа група Европейската народна партия, която е един от активните ни български представители. За съжаление очаквахме господин Калфин, който от втората по големина група да дойде. За сега не знаем дали ще дойде или не. Другите участници са, имаме представител и на Националния законодателен орган, господин Светлин Танчев от Комисията по европейски въпроси. Много благодаря за това, че се отзоваха госпожа Весела Чернева, говорител на Министерството на външните работи, и господин Юлиан Николов от Министерството на икономиката, енергетиката и туризма. И разбира се, не може без анализатори, защото тепърва всичко се формира, позиции, идеи на къде да върви Европейския съюз, така че без анализатори не може. Доктор Евгений Кънев, икономист, и добре познание на всички, Владимир Шопов, политолог. Между другото, преди месец бяхме в Брюксел, беше точно в навечерието на смятаната за ключова среща на върха на еврозоната и на Европейския съвет. Тогава проведохме една дискусия с 3 евродепутати, пак от големите политически групи. Ако имаме готовност с видеото, много ми се иска да ви покажем какво си говорихме тогава само преди. Нямаме, за съжаление нямаме възможност да ви покажем това, но това, което си говорихме с 3 евродепутати, това бяха Диого Фейо от Европейската народна партия, госпожа Елиза Ферейра от Социалисти и демократи и Свен Гиголд от десните. Тогава основното, за което се говореше, беше какво ще се прави с Гърция и евентуално какви промени може да се направят в договорите, за да се засили икономическото управление. И тогава много силно се говореше управление или правителство. Месец след това говорим за съвсем други неща, така че ако искате да започнем от там, всъщност как гледате на нещата, които се случват в еврозоната, и мисля да започнем така, както и започнахме в брюкселската ни дискусия,
поред на политически сили, институции, така че госпожо Неински. Благодаря ви много. Първо благодаря за поканата и преди малко ще си позволя да кажа какво коментирахме помежду си, че за сега все още събираме малка зала от хора, които се интересуват от европейските проблеми, но аз смятам, че това, което остава в момента в Европа, все повече и повече ще засяга България. Така че аз искам да ви поздравя с тази инициатива и за да не отнемам от времето, веднага ще се опитам така да дам моя поглед към днешната дискусия. Една от най-обсъжданите изобщо в момента теми, това е кое предизвика реално тази криза. И бих казала, че следейки внимателно нещата, макар и не като икономист, ще ви кажа, че има две основни концепции за това на какво се дължи сегашната криза. Едната концепция смята, че се дължи на обществена задлъжнялост, т.е. че имаме неспазване на правилата, че има държави, които са изцяло следват финансовата дисциплина и други, които си позволяват много повече волности и обикновено пример за това се дава с Гърция. Оттам естествено се предприемат конкретни мерки, които бяха споменати от вас, съответните за повишаване на финансовата дисциплина, за много по-голям надзор, ако мога така да го използвам, от Брюксел върху националните бюджети, като тук варират различни предложения в степента на брюкселския надзор и съответно новите пактове, новите механизми за влияние към държави, които нарушават финансовата дисциплина като част от еврозоната. Другата концепция обаче е практически напълно противоположната и пример най-често се дава с Испания. Какво имам предвид? Испания е държава и това е така наречената идея за публичната задлъжнялост. Тоест, че всъщност ако Европа и то сериозните страни в еврозоната се бяха намесили достатъчно рано, когато кризата беше свързана предимно с банковия сектор, не беше се превърнала в бюджетна криза и свързана с икономиката, в този един момент, ако тази намеса беше добра и навременна, нямаше да се стигне до сегашните процеси и като пример обикновено дава това, което се случи в момента в Испания, а именно, че идването на правителството на Рахой, който така дойде с едно значително мнозинство, доведе не до успокояване, а бих казала до нова тревога на финансовите пазари. И лихвените проценти се дигнаха. Като причина за това е, че Рахой печели изборите с една широка програма за нови икономии, мерки за нови икономии и оттам тезата на защитаваща причините за кризата, конкретно на тези причини за кризата, казва, че именно банките, поради страха от това, че може да се случат подобни процеси в Гърция, не създават необходимите условия на бизнеса да може да се развива. Всъщност нямаме стратегия за растеж и голяма част в случая в Испания и в други държави, дори да има финансова стабилност, защото Испания винаги е била държава, която дори в по-голяма степен от Германия е спазвала правилата, но в нея имаме висок процент на безработица, бизнесът всъщност е замрял и не може да постигне държавата икономически растеж. Тоест, между тези две концепции в момента се води дебата в Европейския съюз и съответно се предлагат различни решения. Не случайно едно от уважаваните издания в Германия, Шпигел, излезе точно с анализ по темата, като разбира се там се правят и политически коментари на база на това, че в първия вариант Германия се стреми да използва кризата, за да увеличи влиянието си политическо и икономическо в Европа. Другата теза е в това, че наистина е недоглеждане и не реагиране адекватно в момента. Още повече, че всички знаем, че еврото беше прието преди всичко с политическо решение и е логично ние днес да търсим повече политическо решение, за да дадем шанс на еврото да се развие за напред. Тоест, икономическите решения не последваха достатъчно скоро след взимането на политическото решение, в резултат на което се получи един вакуум между икономическата и политическата логика, който вакуум доведе и до днешната криза.
Така че аз, вероятно, в хода на дискусията има няколко неща, които също искам да кажа, но моят анализ на ситуацията в момента и респективно какви ще бъде българската позиция в много от решенията, защото в зависимост, пак казвам, от анализа на причините ще бъдат и избрани различни решения. Може би в хода на дискусията ние ще можем да ги дебатираме. Благодаря ви. Много се радвам, че господин Калфин успя да дойде и то съвсем на време, тъй като вие бяхте следващия, който ще говори. Та само да ви кажа накратко, че решихме да започнем първо малко по-общо със ставащото в еврозоната и че всъщност то трябва много сериозно да ни интересува. Вие, между другото, сте един от много активните, пишете редовно и на сайта си мнението си за ставащото в еврозоната, така че ако искате да го споделите сега с нас. Само, че нямам добри новини, в смисъл, ако така оптимистично ще говорим, ще казвам доста по-кратко. Не, защото предстои Европейски съвет началото на декември месец и за пореден път чуваме едни заклинания. Всичко е стабилно, ние ще се справим, стабилността е гарантирана, еврото е още по-гарантирано. А като погледнем числата, се виждат други неща. И това, което мога да кажа като така цялостна оценка за това, което се случва до момента, е, че политически Европейския съюз не е готов да се справи с икономическите проблеми на еврозоната. Политическите процеси стават много по-бавно, изискват много по-сложни упражнения, икономическите процеси вървят доста по-бързо. Какво следва сега на съвета на 9 декември? На 9 декември канцлера Меркел и френския президент Саркози, известни с едно общо име напоследък, ще предложат да бъде променен, да започне процедура да се променя договора, Лисабонския договор за Европейския съюз. Тази процедура предвижда няколко неща, няма да влизам в не процедурата, а съдържанието на промените, няма да влизам в подробности, но общо взето те искат да се позволи по този договор страни да могат да излизат от еврозоната, което уж към момента нямало правно основание, въпреки че според мен това не е точно така. Ще предложат много строги мерки и наказания за тези, които нарушават бюджетната дисциплина. Не могат още да се разберат дали да предложат по-активна роля на Европейската централна банка. Знаете, че френският президент настоява тя да започне да прилича на Федералния резерв и да издава евра и да изкупува така безгранично дългове на европейски държави от еврозоната, докато германската канцлерка е против това нещо. Така че, ако трябва да се случва, трябва да се промени договор за Европейския съюз. Освен това, има едни други предложения, които не са толкова интересни, да се избира председателя на Европейската комисия в Европейския съюз от избирателите и така нататък. Какъв е принципният проблем? Принципният проблем е, че финансовата криза се задълбочава. Мерките, които бяха взети по отношение на Гърция, се забавиха страшно много. Те станаха късно и са малко, като обем. Започнаха да се появяват подобни проблеми в други страни. 3 правителства вече, даже 4, ако включим и ирландското, паднаха заради икономическата криза. Това са Гърция, Испания, това, което се случи сега, Италия и малко по-рано Ирландия. Тези правителства паднаха не за друго, а защото нямат политическата подкрепа да проведат тези мерки ограничителни, които се очакват от тях, за да закрепят валутите си. Има известен кредит на доверие на новите правителства, само че той няма да бъде особено дълъг. Проблема с еврозоната е сравнително ясен от икономическа гледна точка. Страните имат много големи дефицити. Между другото, тези дефицити са натрупани по различни причини. Никаква аналогия не трябва да се прави с българския бюджет. Абсолютно никаква. Не може да има.
са съчетани с икономическа стагнация и липса на пазар, съответно и липса на приходи в бюджетите. Като има малко приходи и нарастващи разходи, започват да се съмняват финансовите пазари дали страната може да си поеме, да си покрива задълженията и започват да увеличават риска, което значи и лихвите. Смята се, че когато минат лихвите 7% на европейски страни, цената на дълга, който издават държавата вече е в много дълбока криза. Италианските малко преди смяната на правителството станаха 7,4% стигнаха. Ако Европейския съюз по някакъв начин може да се справи с икономики и техните проблеми, като на Гърция, Италия, на Гърция, Испания, Португалия, Испания е голяма държава, с Италия не може. Италианският дълг е около 2 трилиона евро. 2 трилиона евро е една сума, която по никакъв начин европейските страни и особено и включително и тези, които са от еврозоната, не могат да се справят с него. Така че ако тръгне Италия да фалира, това означава, че тя няма как да бъде спасена с начините, по които се правят до момента. И това са притесненията на пазарите. В тези страни, които имат проблеми, има два пъти възможни. Значи и двата минават пред съкращаване на разходите. Едното е много рязко да си съкратят разходите. И това е също една позиция, която като гледам в България трудно разбираме. Ние казваме, вижте, техните заплати са по-високи от нашите. Да, обаче спада между съществуващото жизнено равнище и това, което се иска от тях да постигнат много бързо, е изключително голям. Затова си отиват и правителствата. Защото политически в тези страни трудно може да се притиснат хората и да им се завърти кранчето и да каже, айде сега ще взимате 300 евро заплата, примерно. Иначе от икономическа гледна точка това ще реши проблема, но то не може да се случи. Икономиката е така социален процес. Няма как да се направи в някоя лаборатория. Втория вариант е да се намери начин, това означава те да се подпомагат, отново да съкращават разходи, но по-плавно и да се подпомагат било от европейските страни, било от друг източник с изплащането на дълговете си и в същото време да са спокойни финансовите пазари, че ще си плащат дълговете, за да не увеличават тяхната цена и да не им излиза по-скъпо на закъсалите страни, то е още по-скъпо това, което правят. Втория вариант, безспорно, е много по-добрия и по-ефективния. Въпросът е, има ли възможност Европейския съюз да го направи. Предложението на Меркел и на Саркози няма как да стане. Пазарите искат бързи действия. Промяна в Европейския договор означават поне 2 години, изключително много политически рискове и референдуми в редица европейски страни, включително и Австрия е казала, че ще прави референдум, ако се променя Европейския договор. От референдума не се знае какво ще излезе. Още повече това ще са лоши новини за гражданите на тези страни. А ако са ограничени тези промени, както миналата година? Тези промени, това, което ще предложите, това, което ви казвам на практика. Така че даже при този вид промени, разрешаване на Централната банка да емитира повече пари и дигане на наднационални права за определяне на бюджетите, това, което предлага и вчера Барозо, няма как да се смята за ограничен. Вие отнемате суверенитет от националния парламент и го давате на Европейската комисия, която на всичкото отгоре, както съвсем основателно твърдят, не е легитимна, защото не е избрана от никого. Тя е посочена от страните членки. Така че тук има демократичния проблем. Така че тръгването по тази посока не само, че няма да успокои, ами ще изнегви още повече финансовите пазари. Второто нещо, което прави Европейския съюз за момента и това, което ще се случи декември месец, е предложенията, онзи ден ги представи Барозо и Оли Рен, за 2 нови директиви, едната от които искат Европейската комисия така да размахва пръст на бюджетите, без да вземе обаче суверенитет от националните бюджети, да минава бюджетната процедура през Европейската комисия и тя непрекъснато да дава към националните парламенти своите становища, как те върват в лоша посока, ако това се случва. И второто е разрешението да се издават еврооблигации, срещу което пък е Меркел. Значи, тези предложения също не решават проблема.
Те не го решават, както не го решава и този пакет от 6 директиви, който беше прият, не знам защо много активно подкрепени от страни като нашата, който на практика казва, когато една страна е зле, ние ще я накажем още повече, за да стане още по-зле. Значи аз съм убеден, че тези 6 директиви няма да проработят. И колкото и строги и страшни наказания да има в тях, просто ще видим, че те не решават по никакъв начин въпрос. Което означава, че европейските лидери се въртат в един затворен кръг, предлагат решения, които не са икономически, а те са свързани с някакви политически целесъобразности и в крайна сметка не водят до резултата, който се очаква. За да говоря много дълго, какво си мисля, че би могло да се случи, за да се решат проблемите в Европейския съюз и то при договора, който съществува в момента. Защото промяна в договора не решава нито един проблем. Тя задълбочава проблемите. На първо място трябва да се пусне да работи така както може Международния валутен фонд в Европа. Между другото виждам, че от тези интервюта, които сте направили в първата част, една моя колежка Елиза Ферейра е предлагала също нещо. Точно така е. Аз юни месец се срещах с главния икономист на Международния валутен фонд, Оливия Бланшар, който каза, че те знаят какво се прави в тази ситуация с една държава, която закъсва, но не им позволяват европейските институции, европейските права. Валутният фонд трябва да се пусне. Какво прави той, знаем по нашия опит. Прави тежки мерки. Факт. В някои западни страни казват, ама не може едни чиновници назначени да взимат политически решения. Факт. Това ние го знаем на нашия гръб. Но Европейския съюз не може сам да се справи с проблема. Така че всички тези действия в момента да се създаде един малък Европейски съюз около еврозоната в рамките на Европейския съюз не са решение на икономическия проблем, който има в еврозоната. Те не могат да се справят с мащаба на задълженията и с тези икономики, които са закъсали. С Италия няма как да се справи. Нито Германия, нито Франция, нито която и да е друга страна. Още повече виждаме, че миналата седмица имаше проблеми с германските книжа. Така че това е първото решение. Второто решение е това, което трябва да се направи не само за еврозоната, за всички страни членки. И тук отново българската позиция също би била интересна. Трябва да се търси основния проблем на кризата в еврозоната е липсата на конвергенция. Не е неспазването на мастрихтските критерии. Не е лошо, примерно, господин Дянков да прочете малко за това. Страни, които ги спазваха, имат проблеми. Проблема се казва конвергенция на националните икономики. Там, където бяха по-слаби икономиките от средните страни, в период на криза, те понесоха най-големите щети. Което означава с други думи, че трябва да се търси сравнима конкурентоспособност. За това вече заговори Европейския съюз на икономиките, но не под един знаменател, както са 6 директиви, а за всяка страна да има отделна програма и тук вече да се променят договорите, не сега спешно, а тук да се променят договорите, така че да има и някакви наднационални функции, които да я водят по тази национална програма и всяка икономика индивидуално, пак казвам, не с общ знаменател, да се води към някаква обща конвергенция. Това е от икономическа и от политическа гледна точка единствения начин, който може да реши проблема. Съчетан, разбира се, и с издаването на еврооблигации, това, което и сега се предлага, пък не е съгласна Меркел. Ако само на това се разчита в момента, нито безкрайната ликвидност на Европейската централна банка, нито издаването на еврооблигации могат да покрият задължения от мащаба на италианските. Две изречения само за това как се отразява в България, защото ми се струва, че има някои неща, които е хубаво да си ги казваме. В България имаме валутен борд. Българският лев е завързан за еврото. Това, което се случва в еврото, изключително важно и по така абсолютно директен начин се отразява в българската икономика. Затова първо аз не приемам досегашната позиция, която има, доколкото успявам да я проследа българското правителство, на всичко казва не. Не на общата данъчна база, не на данъка върху финансовите транзакции, не на общото ДДС. Защо не? Не мога да ви кажа. Общото ДДС не значи допълнителен данък, а значи облегчаване на дефицита на националните бюджети и е неутрално към данъкоплатците. Но ние на всичко казваме не. Първо трябва да разберем, че не може да казваме, значи ще има промени, независимо ние дали ги искаме или не ги искаме. И по-скоро трябва да потърсим България къде стои в тези промени. Второто нещо, което трябва да се направи, силно не публично, но се надявам да го правят в Централната банка, е ако се изпълни това, което предлага френския президент, а той не е само от него този
този глас и започне Европейската централна банка да емитира евра и да изкупува национален дълг, това значи, че еврото ще девалвира по отношение на другите валути. Ще се обезцени. Това, с други думи, означава какво за България пак гледаме. Там, където имаме външно-търговски отношения извън еврозоната, ние ще внасяме много по-трудно, примерно в долари, и ще изнасяме по-лесно. Хайде, нека да си погледнем баланса на страната. Ще се окаже, че ние в долари внасяме енергийни ресурси. И тези цени зависят от доларите. Това означава, че обезценка на еврото моментално ще ускъпи енергийните ресурси, които България внася. Какво правим в тази ситуация? Търсим ли превалутиране на договори? Търсим ли някакви възможности за увеличаване на износа извън еврозоната? За мен не е ясно. Какво се случва с резервите на Централната банка? Включително и с валутния резерв, който поддържа валутния борд. Напоследък се говори много за бондовете, така наречените, и слопа на Милен Велчев, но в него беше разнообразен портфейл между долари и евра. Ако има очаквания за обезценяване на еврото, какво правиме ние тогава с тези наши валутни резерви? Да не се окаже, че един ден ще се събудим и ще ги видим много обезценени. Пак казвам, това не са неща, които трябва да се правят публично, но се надявам в Централната банка да го правят това нещо. И още нещо, ако има съмнения по отношение на еврото, ние не трябва да си правим никакви илюзии. Ако еврото претърпи шокове и се разпадне, аз продължавам да си мисля, че има начини то да бъде спасено, но не по пътя, по който до сега се върви, който внася песимизъм в мен. Ние трябва да знаем какво правим в един такъв случай. Колкото и да е чувствителна тази тема, но трябва да се разглеждат различни сценарии. Вие поставяте страшно важни въпроси. Не само завършвам с това нещо. Ако еврото изчезне, обезцени се много или нещо подобно се случи, това ще постави въпроса с валутния борд в България. Има ли го и към каква валута или към какви кошници от валути е привързан, или ние имаме за резервен вариант прилагане на някакъв друг валутен механизъм. Ето, това са въпроси, които ние трябва да отговаряме, докато гледаме какво става в еврозоната. Вие общо взето ги изборихте вместо мен, за което благодаря. Ще се върнем на някои от тях след малко, особено на пакета от 6, защото вие направо го разбихте на пух и прах, което е голямо предизвикателство към господин Танчев, но преди да стигнем до пакета от 6, вие като представител на Националното събрание и като член на доста важна комисия, как гледате на всичко, което се случва в еврозоната, в Европейския съюз въобще? Наистина господин Калфин и госпожа Неински направиха едно така доста изчерпателно встъпление на темата и това до някъде олицетворение наистина на проблемите, които се случват в Европейския съюз и което пазарите отразяват в момента. Наистина е трудно и няма консенсус, няма конкретни мерки, които предстоят да се вземат, а това и пазарите очакват от политиците. Трябва да има конкретност в това как ще се излезе от кризата. Затова и видяхме, че се поуспокоиха миналата седмица и по-миналата малко с промените в държавите, които бяха най-така наболели проблемите, но предвид липсата на последващи стъпки и то конкретни, виждаме, че пак риска се връща в икономиката. Нашата позиция и на България е горе-долу сходна. Ние не искаме да натоварваме предвид, че сме достатъчно дисциплинирани в европейско ниво и като цяло, да наказваме допълнително нашите съграждани и нашите хора с допълнителни данъци и такси, ако това е възможно. Затова до някъде, наистина, както и господин Калфин казва, сме против общия данък върху финансовите транзакции. Ние сме напълно наясно, че Европа трябва да има по-голяма хомогенност, по-голямо сближаване, по-обща политика във всяко едно отношение и трябва да търсиме решение, но трябва да търсиме решение, че където се зараждат проблемите, там трябва да търсиме и решенията на тези проблеми. Що се отнася до обезценяване на еврото, смятам, че като цяло това не би било
чак такъв проблем, защото Европа трябва да търси другите пазари, дори и Америка в момента натискат Китай да повиши стойността на тяхната валута, за да може и Америка и другите държави да имат повече износ, така че това са едни пазарни процеси, които ние не може да регулираме изцяло в каква посока ще върват валутите. И не мисля, че това е тема на днешната дискусия, но наистина няма време и затова виждаме, че наистина в Европа се случват много бързо тези процеси, защото и самите политици на европейско ниво осъзнават, че няма време за губене, защото пазара понякога дори и само на спекулация, на очаквания може да ускори процеса в дадена посока, която в момента е негативна за цяла Европа. Вярно е, че няма време за губене и понеже господин Калфин повдигна един въпрос, който много отдавна се повдига, именно икономическото изравняване. Мисля, че съвсем на място би дошло мнението на господин Николов от Министерството на икономиката. Вярно е, че всичко, което става в еврозоната, вероятно трябва да се търси решение там, където става, но все пак това, което ние бихме могли да направим, е да си накараме икономиката с нашите възможности да расте. В този смисъл, вие как гледате на случващото си и ние дали адекватно реагираме на него? Ами аз ще започна от там, откъде идват проблемите в Европа и по-специално в еврозоната. Според мен има две различни причини за тези проблеми. Едната причина е, че институциите на Европа не бяха достатъчно развити, за да отговорят на интеграцията, която имаше в финансовите пазари на европейските държави. Така че от тази гледна точка усилията, които правят водещите европейски държави, като Германия и Франция, за повишаване интеграцията на институциите, за да се отговори на тази интеграция на финансовите пазари, е така подходяща и ще реши този проблем. Но в същото време остава другия проблем, който е неконкурентоспособността на някои членки на еврозоната поради липса на достатъчно структурни реформи вътре в тези държави. Като пример за такава държава бих дал Гърция, като пример за държава, която беше сполетяна от кризата заради недостатъчната интеграция на институциите, да кажем, бих споменал Ирландия, тъй като ирландския банков регулатор определено не можеше да овладее всички финансови потоци, които водеха до бума на недвижимите имоти в Ирландия. Ако това можеше да се види през погледа на Европейската централна банка по-добре, според мен този проблем щеше да бъде избегнат, защото ирландската икономика си остава конкурентно способна. Така че това, което правителството на България трябва да прави, е да се стреми икономиката на България да бъде конкурентно способна. Ние имаме тези възможности и трябва да подкрепяме усилията на другите европейски държави за реформиране на европейските институции, така че те да могат да отговорят на предизвикателствата на тази интеграция в Европа, а и изправени сме пред все по-голяма глобализация, така че трябва да има институции, които да могат да се справят и с тенденциите, икономическите трудности, които могат да възникнат вследствие на глобализацията в някои държави и региони. Така че това е с няколко думи как виждам ролята на България. От една страна да насърчава конкурентоспособността на собствената си икономика, от друга страна да подкрепя усилията на другите европейски държави за общи решения. Вие някак съвсем плавно прехвърлихте към Министерството на външните работи с споменаването на глобализацията. Госпожо Чернева. Разбира се, нашата гледна точка не е
изцяло икономическа. Ние се опитваме да гледаме на случващото се в Европа през импликациите за различните политики, към които имаме отношение. Стана дума за това как гледаме на тази криза и че в резултат на нея са паднали правителства в някои страни, които господин Калфин изреди. Той пропусна две страни, Словакия и Латвия, чието правителства също станаха жертва на тази криза. И споменавам тези две страни, защото всъщност това, което остана като че ли незабелязано, гледано от Брюксел, Берлин или ако щете от Вашингтон или Бразилия, е факта, че тази криза показа, че последното разширяване няма нищо общо с кризата. Източна Европа понесе кризата много по-добре. Правителствата в Централна и Източна Европа, в новите страни членки, знаеха каква е цената на реформите, че цената е висока. И в този смисъл Латвия е един много добър пример за това как в ситуация на криза едно правителство наистина накара обществото си да плати много висока цена и доста бързо успя да се справи с последиците от кризата. Обществата в Централна и Източна Европа знаят, през последните 20 години минаха през доста такива сътресения и за това всичко, което се случва през последните години, всъщност не се случва на едни други страни. Така че мисля, че е важно да маркираме това, защото промените и реформите в нашите страни остават като че ли незабелязани. Трудно е понякога да направим наистина видим факта, че страна като България, която от 1997 година насам има един много ясен консенсус за това как трябва да изглежда фискалната политика, как трябва да изглежда стабилността, финансовата стабилност, макроекономическата стабилност страната, всъщност не може да тръгне по пътя на никой от тези страни. Това е важно от гледна точка на общия имидж на региона. Знаем, това е основната инвестиционна, какво да кажем, риск по отношение на дългосрочно, на инвестиционен климат и на това как чужди инвеститори гледат на нашите страни. Това отграничение е хубаво да се прави. Въобще тази криза показа, че Европа на правилата, на ясните правила, на правилата, които се спазват, е именно по-способна да се справя в трудни времена. Може би няколко думи пак така по-общо за българската позиция. Напоследък много се говори за Европа на две скорости. Дори някакси се очудвам, че до сега не стана дума за това, тъй като това е така, може би, слона в стаята, който ние понякога избягваме да назовем. По отношение на Европа на две скорости, естествено България няма да подкрепи разделянето на гражданите на Европа на първа и втора категория. И това са били усилията на всички правителства през последните 15 години. Нашето членство в Европейския съюз и с условностите на механизма за проверка и с все още не членуването ни в Шенген е било ориентирано именно към това България да бъде равноправен член и българските граждани да не бъдат някаква друга по-ниска категория граждани.
Има гласове за това, че разделянето на Европа на две скорости може да облегчи разширяването, което е една част от нашите политики, важна част. Грубо казано, ако има ядро и периферия, то нека тази периферия да се разширява колкото иска. Това, разбира се, също е нещо, което ние няма как да приемем, защото гледаме на тази интеграция сериозно. Тоест, като страна ние чудесно знаем какво направи европейската интеграция за България, за българското общество и гледаме на този процес не като някакво формално разширяване на периферията на Европа, а напротив, като на процес, който би трябвало именно да е резултат от едни центробежни, т.е. центростремителни сили. По-тясна финансова интеграция е нещо, което, разбира се, приветстваме, като тук линията пред данъчната хармонизация е ясна. България използва своето въведено от предишно правителство ниско ниво на данъците като средство за наваксване и за кохезия, за привличане на инвестиции. Тук веднага трябва да зададем въпроса в ситуацията на криза. До каква степен въобще чуждестранните инвестиции са склонни да търсят прелокация в резултат от какви съображения също, но това е един въпрос, може би, и за по-специализирана дискусия. Що се отнася до една друга идея, която също така беше повдигната в Европейския съюз в рамките на дебата, интегрирането на строги правила на финансова дисциплина в националните законодателства. Това е очевидно също нещо, което България приема и приветства. На този етап, като че ли този общ консенсус, този европейски консенсус е твърде общ, той е с твърде неясни линии, неясни детайли. Той ще продължи да се изяснява през следващите дни. Видяхме от срещата между Меркел и Саркози, че така като че ли за сега няма да се стигне до промени в договора, като че ли ролята на Европейската Централна банка като банка в last resort няма да бъде избрана като опция и че идеята на комисията за евробондове за сега няма така достатъчна популярност, но това са все детайли, които предстои и въпроси, които предстои да видим как ще се развият през следващите седмици. Аз предлагам да минем и към анализаторите, които своя поглед да хвалят към нещата и след това вече се събират реплики и дуплики от вече изказалите се. Владимир Шопов. Благодаря. Аз ще се опитам да възстановя част от процеса на реакция на кризата, не толкова през това, което се случва през последната година, а с 4-5 годишна давност, защото мисля, че този поглед върху събитията би ни бил особено полезен. От моя гледна точка 2007-2008 година това, което се случи на ниво възприятие и разбиране, беше превръщането в политическа реалност на академичното клише за взаимната свързаност и за високата степен на взаимосвързаност на глобалния свят. Това е нещо, което знаем през 90-те години, спокойно и аналитично и без да има особено отношение към политическите процеси, се коментираше в университетите, в аналитичните центрове. Кризата принуди една голяма част от елитите да разберат как изглежда тази взаимна свързаност тогава, когато се разпада първия модел на либералната глобализация. От тук
тук нататък, според мен, тези държави, които имат така по-висок политически и стратегически капацитет, влязаха в един така период на преосмисляне на собствения си суверенитет, който по моя преценка продължи някъде около година-две. Като на чисто административно и институционално ниво в този период тези по-богати, по-големи държави всъщност разиграха различните варианти и възможности и сценарии за излизане от тази криза в по-дългосрочен план. Като осмислянето на суверенитета до голяма степен се пречупи пред степента, в която тези държави вече успешно или съответно неуспешно бяха успели да влязат в глобалния свят. Резултатът от това преосмислене, според мен, доведе до един, така би го нарекал, доста тънък консенсус, специално по отношение на това, което става в Европейския съюз, който има две опори. Едното е да бъде запазено това, което имаме, като тук не включвам толкова единствено еврозоната, а според мен е по-сериозната ценност на европейския проект, единния пазар. Защото зад подкрепата за еврото, според мен, стои и това разбиране, че всъщност подкрепата за еврото е преди всичко за единния пазар, който в много голяма степен вече се е превърнал в реалния гръбнак на европейските икономики. Така че това е първият стълб. Вторият стълб, аз за себе си наричам една принудителна интеграция, там където тя е необходима. Интеграция по принуда във всички тези празни полета, които европейските политически елити съвсем съзнателно през 80-те и 90-те години решиха да оставят празни. Тоест икономическата част от валутния и монетарния съюз, която на практика не се състоя. Защо? Това е, разбира се, отделна тема. В резултат на този тънък консенсус и имайки предвид силата и разположението на основните играчи вътре в Европейския съюз, всъщност виждаме сега вече на по-конкретно ниво начина, по който си представят тези държави, които са наистина във водеща позиция, разрешаването и излизането на кризата. Очевидно, че става въпрос за един доста тесен кръг държави, по простата причина, че Централна и Източна Европа до голяма степен е извън този процес на вземане на решения. Югът очевидно е слаб, така че наистина става въпрос за няколко държави, които, може би така най-условно можем да ги наречем като една северна коалиция, водена от Германия, които в момента пренаписват правилата. Аз като политолог просто искам да маркирам две напрежения в резултат на този процес, които имат дори по-дългосрочен характер от падането на правителствата през последните седмици и месеци. Първият е, че наистина това, което се предлага, и ние точно това коментираме в Фейсбук от няколко дни, е изключително радикален скок, интеграционен скок, който според мен наистина надминава дори една голяма част от идеите, от най-радикалните федералистки идеи, които се обсъждаха през 80-те и 90-те години. Като това нещо се случва без какъвто и да било мандат от демократичен мандат и няма как да не предизвика изключително силни във всякакви посоки реакции в европейските общества от различен характер на север и на юг. Вторият процес, който според мен е също с много дългосрочни последствия и за който в интерес на истината истински си дадах сметка тогава, когато преди няколко седмици прочетах внимателно не какво прави тройката в Дъблин в момента, а как изглежда постмониторинга на Ирландия към настоящия момент и за каква времева рамка и за каква институционална хватка всъщност става въпрос. Този втори процес е наистина превръщането на европейския юг в брюкселски протекторат, което също не мисля, че може да бъде така удържано по начина, по който изглежда в момента като процес.
Само две думи за двете скорости, защото това на мен ми е любима тема. Само че преди да говорим за контекста на Европа на две скорости, аз искам да допълня или по-скоро да подскажа една друга гледна точка към тази тема, защото наистина виждам две скорости, но не толкова в този дебат, а на други места. И това е скоростта, с която елитите в момента са склонни да взимат решения без мандат от една страна, и втория процес на ниво европейски граждани, който вече е достатъчно добре документиран през последните 10-15 години, т.е. процес на нарастваща критичност към начина, по който се осъществява европейската политика, към това какво Брюксел прави в живота на хората. Тук, според мен, нещата наистина се случват на радикално различни скорости, и именно от тази динамика аз за себе си виждам в по-дългосрочен аспект големите проблеми за разрешаването на сегашната криза. И икономическата гледна точка на доктор Георги Кънев. Благодаря. За мен също е важно да се погледне на нещата не от гледна точка на сегашната ситуация, а в контекста на това какво се случва през последното десетилетие. И то само за да може да се разбере европейския контекст на глобалните процеси, защото това, което става в Европа, всъщност е функция, един хубав израз купувам от Владо, за разпад на първия модел на глобалната либерализация. Ако си представим света като скачени съдове, икономиката, тя започна да става такава всъщност край на 80-те, началото на 10-те години. И както при скачените съдове имаме преливане от едно място на друго, така и капиталите, които от западните развития свят отидоха в най-вече в Азия, но и в други страни, по същия начин създадоха на едно място работни места и превърнаха примерно Китай и други като работилниците на света, изнасящи сравнително продукти с ниска добавена стойност, но пък генериращи работни места. От друга страна имаме отлив на капитали, където, забележете, фокусирането в сектора на услугите не може да стане толкова лесно и бързо, защото трябва първо, че самите услуги имат основно локален характер, за разлика от производството на стоки за цял свят. И второто нещо, което изискват високата добавена стойност в производството, изисква голяма преквалификация. Това е невъзможно да стане бързо. От тази гледна точка се започнаха да се трупат търговски излишъци на едно място, най-вече Китай, и дефицити на друго място. Така че ние това, което наблюдаваме от днешна гледна точка, е понижаваща се конкурентоспособност. Само веднъж чух този термин, а за мен той е ключов в цялото разбиране на тези неща. Понижава се конкурентоспособност на развитите страни и в частност Европа. Когато има понижаваща се конкурентоспособност, ако имаш собствена валута, можеш да играеш тази валута по някакъв начин и в Щатите това го правят през цялото време. Те дори печатат много от тяхната валута. Европа обаче няма такава опция, повечето страни, които са в еврозоната или като България вързани към еврото. Когато имаш твърда валута, т.е. ти се свърза с някаква валута, за да поддържаш твоята конкурентоспособност, имаш само две опции, според мен. Едната опция е да имаш ниски заплати и причината България да оцелява до момента са ниските заплати, т.е. тя има една здрава основа да расте от тук нататък. Или ако имаш високи заплати, не можеш да ги свалиш, както е в случая с други страни, най-вече в Гърция, то тогава трупаш бюджетни дефицити чрез дългове. Само че това, за съжаление на Гърция, може да става до определен момент. И тогава всъщност следва катастрофата. Така че ние в тези глобални неравновесия, които се създадоха, са причината за стигне до днеска, а поводът е нещо, което не знам защо много малко се коментира. Повода, ако примерно еврото беше въведено преди 3 години, то ще да бъде много лесно, така се каже, отчетно като неуспешен експеримент, може би. 1999 година, когато беше въведено еврото, тогава в тази същата година се случи много интересно събитие, което малко анализатори наблюдават, а именно, че в Съединените щати републиканците, въпреки че Клинтън беше президент, прокараха един закон, който отмени в голямата си част закон от 1936 година на Глас-Сигъл, а именно разделянето на инвестиционното от търговското банкиране.
Само 7 години по-късно, всъщност, 36-та година, искам да кажа, той е въведен като мярка за справяне с голямата депресия, а сега беше отменен и съответно само 7 години настъпи нова катастрофа. Случайно или не, тези процеси се прехвърлиха в Европа и лъсна също проблема с конкурентоспособността беше много бързо, така се каже, демистифициран. И в днешно време, каквито и мерки да се вземат, каквото и да се прави, ако не се повиши конкурентоспособността по някакъв начин на тези икономики, става просто, които закъсват, то няма шанс да имаме единна Европа. Тоест най-вероятният изход от цялата тази ситуация да имаме наистина разпад на Европа. Това за мен е един твърде логичен, много нормален сценарий. Другият, за да не стане това нещо, трябва Германия да се откаже своя суверенитет и наистина да поеме възможно най-скоро първо Европейската централна банка да поеме изцяло, както Федералния резерв, Европа, за да предотврати разпада, и другият изход е с еврооблигациите. Няма друг икономически логичен сценарий извън тези двата сценария. Независимо какво си мислим, какво демократичният процес ще изоставал, аз мисля, че отново чисто и просто събитията ще преведат политиците да се така предприемат радикални мерки не в близките няколко години, а в близките няколко месеца. Според мен наистина няма никаква възможност повече да се чака, тъй като Европа, освен всичко останало, дори Германия, в интерес на Германия да се лиши от своя суверенитет в момента, защото Германия постъпва много, как да кажа, чисто политически се опитва да избегне кризата, но реално стратегически не действа правилно, защото сега не е шанс да оглави Европа на фона на естествено по-дълги страдания за немският народ. Но дефлацията от 30-те години всъщност беше причината за идването на Хитлера, не инфлацията, която всички се притесняваме, включително тук. Няма нищо страшно от инфлация, според мен, защото тя ще бъде най-малкото зло от всички тези, които могат да се представим. Аз мисля, че големия страх на Германия не е толкова това, че ако тя поеме ролята в недостатъчно добра институционална обстановка, това може да предизвика доста по-тежко финансово. Съгласен съм. Стига да има време за това. Аз предлагам вече да минем към дискусията. Госпожа Нейнски просто загуби търпение от доста отдавна, иска да се включи. Имате право, между другото, всички от присъстващите, когато имате желание и за реплика, дуплика, да се включите. Не, аз мисля, че въпросът е финансовите пазари да не загубят търпение, иначе моето търпение, както се казва, няма да повлияе на общата икономическа криза. Обаче аз бях провокирана от няколко реплики, които според мен са добра основа за един дебат, и понеже аз в своето експозе не казах почти нищо за България, исках да отбележа две неща. Много се говори за необходимостта от строга финансова дисциплина и една от поводите за гордост на България е, че имаме така финансова дисциплина, и едно от нещата, които не се оспорва, че ние в момента имаме нисък бюджетен дефицит. Въпросът е и какво може, как ще повлияе естествено това, което се случва като реформи в Европейския съюз върху България. Очевидно България ще бъде принудена да изпълнява от една страна конвергентната програма, от друга страна националната програма за реформи. Това обаче, което е много важно, е ние да изпълняваме ангажиментите, които поемаме. Защото когато говорим за конвергентна програма, и понеже стана дума за пенсии и заплати, в нея е записано, че пенсиите и заплати не трябва да се дигат. Обаче дори с риск, че публично го казвам, ние този ангажимент вече го нарушихме. Практически не го изпълняваме. И понеже всичко в този свят и в икономиката в много по-голяма степен, дори отколкото в политиката, е въпрос на доверие, аз искам да започна с това, че България, когато поема ангажименти, първо тя трябва да ги спазва. След това България има в момента реалната възможност с останалите държави, които не са от Европейския съюз, които искат да станат членки на еврозоната, да участва в дебата и да формализира дебата за новите критерии към тези на монетарния съюз. Да се коментират в конкретика и механизмите, и процесите, и конкретните послания, които трябва да бъдат направени. И това нещо ние трябва да търсиме съответно да бъде в по-голям формат. Онези държави, пак подчертавам, от Централна и Източна Европа, които все още не са част от еврозоната. Говори се за севера и юга. Юга обаче също не е хомогенен. Има два вида юг.
Аз не искам така държавите да ги определям, но има силен юг и слаб юг. Силният юг, тук стана дума за Италия и Испания, които икономики не бива да бъдат подценявани, и независимо от това, че Италия има в момента огромни проблеми, там никой не подлага под съмнение, че мащаба на италианската икономика, ако щете мащаба и на самата държава е такъв, че е съвсем по различен начин, отколкото що се отнася до Гърция. И другото, това са примерно държави като Гърция и Португалия, където намесата на Евросъюза и санкциите към тях са много по-рестриктивни. И разбира се, севера. Аз си спомням обаче нещо, в хода на разговор се сетих, че в 2008, поправете ме ако греша, Ангела Меркел тогава отхвърли всякакви решения за банковата криза. И има мнение, че това също в много голяма степен повлия за превръщането за модифицирането на кризата и нейното задълбочаване. И последното, което искам да кажа, това е свързано с как да излезем. Защото ние до този момент регистрираме, няма спор относно кризата в момента. Пак казвам, има спор относно причините. Но се предлагат различни механизми и едно от нещата, които според мен ще бъде изключително важно, това е да се изгради някаква стратегия за растеж. Защото тук говорим за конкурентна способност. Истината е, че дебата за икономическото управление върви ръка за ръка с дебата за икономическото бъдеще. И това ми напомня темата с малкия и средния бизнес. България, пак така по памет цитирам, мисля, че е държавата, която има най-малко стимули за малкия и средния бизнес. Тоест, ние сме финансово стабилни, но заплатите у нас са, не искам дори да ги наричам публично колко са. Тоест, ние сме стабилни, но бедни. Тоест, ние можем да продължим да бъдем бедни и стабилни през следващите години, да се гордеем с това, че сме стабилни, което разбира се, аз не го подценявам, но по никакъв начин да не повишим нашата конкурентоспособност. Разбира се, че ние сме с едно тежко наследство. България не е разчитана като една от държавите с големи възможности, нито по мащаб. Тя е ниско спестовно, отворена икономика. При нас имало много неща, които се наслагват и от миналото, но така или иначе, ако ние не бъдем част и нашия глас не се чуе в посока на това, че трябва да се изработи стратегия за растеж, ако не се създаде условие за бизнеса и за активната част, аз мятам, че тази конкурентоспособност, особено когато говорим за България, няма как да бъде налична дори и след 100 години. И в този смисъл аз мятам и даже съвсем неотдавна на един форум, който се говореше отново за малък и среден бизнес в Брюксел, ми направи впечатление един холандски предприемач, собственик на средна фирма, който след като се обсъждаха традиционните неща за това колко били консервативни вече банките, как не отпускали кредити, той излезе и каза, вижте какво, ето аз имам средна по мащаб фирма, аз не искам пари от банките. Има вече много други възможности, примерно през Venture Capital, в които ние може да си набавим необходимите ни ресурси. Онова обаче, от което аз имам нужда, това е добра икономическа среда. Това е малка администрация, това е достатъчно информация от страна на европейските институции и въобще условията, да не ги изборявам сега, които са условия, както се казва по медицин, sine qua non за успеха на бизнеса изобщо, не само на малки и на средни. И според мен това е една тема, която трябва да бъде много сериозно поставена и в България, и в Европейския съюз, защото дали да търсиме варианти да залепиме счупаното или просто периода на кризата да бъде период на преосмисляне на много от досегашните, ако щете, дори шаблони и за търсенето на отправна точка за нови стратегии, които да бъдат много по-печеливши. Да ви кажа, много ме впечатли това, което каза госпожа Чернева във връзка с Централна и Източна Европа, именно това, че ние знаем цената на прехода. Същевременно обаче гледаме също и колко страни от този регион, да не говорим за балтийските държави, някои от тях се справят твърде добре. Естония е един много хубав пример в това отношение. Полша също, да. Полша е просто невероятен пример. Те може би са и доста по-голяма държава
държава. Това, което всички тук се питаме в България, е защо ние някак си седим капсулирани и сякаш си казваме, окей, бедни сме, но сме стабилни. Стабилни сме, но бедни, като в онзи филм, дали бъма цаца, нали, някак си до кога да водим този разговор и какво да правим, при положение, че очевидно е, че не можем да стоим и да чакаме какво ще стане с еврозоната. Трябва да търсим варианти, с които и ние да си стимулираме икономиката по някакъв начин. Какво мислите по въпроса? Господин Танчев. Искам и аз да кажа няколко думи в тази сфера, защото смятам, че ние точно на това сме се съсредоточили в момента. Наистина нямаме възможност, както и госпожа Ненски изтъкна, дори не е желателно да се съсредоточим, да дигаме заплати и така нататък. Но ние се опитваме наистина да създадем средата, в която дори от предишни правителства, не отричаме, е започнало да се гради и то наистина да бъдем конкурентоспособни спрямо бизнеса. И това е една от големите заслуги дори на предното правителство, е, че нашата данъчна основа е ниска, но не може само с това да се хвалиме и само за това да говорим. Едни от, да не кажа, в последния месец най-големият ни приоритет е наистина да ускориме и да направим електронното правителство, което до голяма степен ще позволи на бизнеса и дори на гражданите за една по-добра функционалност, по-голяма efficiency, ефикасност. Опитваме се да инвестираме в инфраструктурата. Това, което и другите държави казват, че трябва да имате базисната инфраструктура, трябва да имате излази на европейските пазари. Дори така в разговор с японския посланник той казва, нашите фирми искат да инвестират в страна, в която до 48 часа продукцията би стигала до големия европейски пазар. Така че наистина посоката и приоритетите, които ние сме си поставили, е да си укрепиме нашата къщичка. И ако всеки подходи, но наистина амбициозно и конкретно в тази посока, смятам, че от собственото към общото всичко би било по-добре в тази посока. Това е за сега. Господин Николов. Ще се присъединя към мнението, мисля, че на всички, че конкурентоспособността е основата на излизането от кризата, както за България, така и за Европейския съюз. И тук наистина намаляването на административната тежест за малки и средния бизнес е изключително важно. Част от това всъщност е и електронното правителство, което освен, че ще намали разходите за бизнеса, ще направи цялата администрация много по-прозрачна, така че ще се елиминират много проблеми, свързани с корупция, бавно изпълнение на административните услуги. Базовата инфраструктура, физическа инфраструктура също е елемент от излизането от кризата. Тя създава икономическа активност, привлича чужди инвеститори, но освен това трябва да говорим и за образованието. Не случайно Скандинавия, образователните им системи са най-добрите в света и техните икономики нямат проблем, защото те се конкурират в различни индустрии от индустриите, в които се конкурират българските фирми. Затова ние трябва да подобрим нашето образование, трябва да помогнем на българските фирми да инвестират в иновации, за да може да излязат от конкуренцията на Бангладеш и Индонезия за производство на облекло и да се съревноваваме наистина с Северна Европа в високите технологии. Това са едни рецепти, които общо взето са всепризнати. Те са основните елементи на класацията по конкурентно способност на Световния икономически форум и Министерството на икономиката, енергетиката и туризма работи в тази област. Ние в момента сме подготвили закон за иновациите, който да създаде подходящата среда наистина за развитие на технологиите на бъдещето, които да генерират зелените работни места, белите работни места, работните места свързани с информационните технологии. До момента България нямаше ясна институция, която да отговаря за иновациите. Това беше дадено като ангажимент на Агенцията за малки и средни предприятия, но тя има и много други функции, основно свързани с ролята си на междинно звено по оперативна програма конкурентна способност и поради тази причина нямаше стимула и възможностите да
наистина да се бори за навлизането на иновациите в България. Искаме със Закона за иновации да създадем една нова структура, която да бъде по-скоро на корпоративен принцип, държавно предприятие, за да може да е още по-гъвкаво, за да преследва възможностите, които се отварят с продукти и услуги, свързани с високи технологии. В този проект за Закон за иновациите предвиждаме също така и данъчни облекчения за фирмите, които инвестират в такава дейност, защото такива инструменти има в почти всички европейски държави. Едно малко допълнение, нещо, за което стана дума преди, увеличаване на възможностите за износ и инвестиции извън Европейския съюз, нещо, което участие в нашото портфолио. Всичко, което правим през последната година и половина по отношение на Близък изток, страните от страните от залива, цялата стремежа българския бизнес да може да придобие повече възможности там, но и възможности за инвестиции от тези страни в България. Очевидно това е част от стремежа именно за такива практически стъпки за подпомагане на българската икономика и на българския бизнес. Веднага трябва да кажем, разбира се, че средствата на държавата да помогне, стигат до там, до където бизнеса след това трябва да поеме. Това, което аз исках да кажа, аз ще вметна така един философски поглед към нещата, така че след това всеки може да поеме, казвам го за Евгений, който искаше думата. Това, което мен ме мъчи като човек, който като вас всеки ден се занимава с тези въпроси и чете огромно количество европейски документи, които понякога се променят твърде бързо, преди да сме ги прочели и анализирали още. Го виждам и на тази маса като противоречия, които се прокарабват. В повечето от изказванията видяхме едни дебати, които се водят ежедневно на европейско ниво, например за това доколко бъдещите промени, включително институционални, не са в конфликт с националния суверенитет, не са в конфликт с волята на гражданите, които си избират националните власти. В това отношение такива дебати много има и в Европейския парламент, който въпреки че е наистина демократично пряко избран там, също има хора на много екстравагантни позиции в това отношение, но тъй като ми се ще и затова правим и подобен тип дискусия, да въвлечем гражданите в този диалог. Абсолютно смятам, че няма как в малки зали 50-60 човека да си обменим мнение на високо ниво и в крайна сметка да очакваме това, за което говореше и Владо, да няма скепсис у европейските граждани и те да разбират какво наистина прави Европа и че го прави за тях. Затова просто го подхвърлям към всеки, който се чувства така привлечен от темата. Моля за коментар, няма определен адресат. Затова как наистина този диалог да стигне до гражданите. Ето пример с X-Pack. Толкова надежди се възлагаха и ето сега господин Калфин казва, няма да свърши работа. От друга страна има нови инструменти, които се предлагат. България пък е в група държави, които са абсолютно твърдо против. Така зациклят много важни решения, гледаме икономическото управление година и половина. В този смисъл това, което конкретно питаме следното, как първо задвижваме тези решения по-бързо да се взимат, така че да ни изоставяме от кризата, същевременно как запазваме демократичната легитимност на решенията, които взимаме и съответно как в крайна сметка въвличаме гражданите. Мисля, че ако отговорим на този въпрос, от вас зависи в Брюксел да представите идеите и да решим кризата. Понеже Ралица прави директно предизвикателство, имате ли вече какво да отговорите на това? Евгений? Аз по-скоро
като предизвикателство към тези, които участват реално в този процес. Да не знам дали съм най-радикален, но струва ми се, че такава е конструкцията на европейската политика и институции, че гражданите ще почнат активно да участват, когато започнат да го чувстват по джоба си. Тоест ще мине през една много дълбока рецесия. Не виждам начин как този бавен процес, който става драматично от пазарите, може да получи някакъв синхрон в последствие. И от тази гледна точка, аз мисля, че гражданите сами ще искат в един момент федералната държава. И аз мисля, че федералната държава е неизбежна, колкото и драматично звучи това, тъй като не можем да се мерим с Съединените щати с 25% преразпределение на своя бюджет, брутен вътрешен продукт и управляват тази огромна държава. Ние с 1%, като почнем да искаме 2%, почват всички да казват, ами как е възможно това нещо. Знам, че аз също повече спадам, така се каже, към дясната половина на икономическото мислене, но ако погледнем рационално как стоят нещата, не е възможно без федерално управление и Централна банка тази общност да проработи. Няма друг начин. Просто всичко останало са балализми, докато гражданите с джоба си и на улицата ще излезат да искат федералната държава един ден. Обаче не може да не си дадем сметка първо за спадащата избирателна активност в много държави членки, а за избори за Европейски парламент вече направо е страшно. Така че това е голямо предизвикателство, защото ако оставим нещата да се решават от джоба на гражданите, то тогава... Страшно е, да. Но това ще бъде начинът, който ще ги мотивира в един момент. Вие избраните директно с ниска избирателна активност. Не беше много ниска преди 2 години. Колко беше? Това като с финансовата стабилност. 40% беше с 12-13% над 2007. Да, имаше прилична за това избори. Скептицизм още не е пуснал дълбоки корени, слава Богу. Може би, защото сме си свикнали с кризите просто. Господин Кафин? Не. Сега аз първо си мисля, че първата идея на гражданите, които усещат кризата по джобовете си, не е да излезат и да искат федерална държава, поне това показва в Европа примера, искат да си получат собствената държава. Значи, кризата води до национализъм в Европа. Кризата води не до федерализъм, а води до, и това според мен е много вредно, но е факт, води до популизъм, който обикновено дава лесните решения, които са националните решения. Сега не знам коя фаза ще стигнем, за сега сме в тази фаза, в която вървим точно в обратна посока на това, което показват интеграция европейска. И това е така непосредствен резултат от кризата. Има нещо, което аз не мога да го разбера и това е и свързано с вашия въпрос, доколко се интересуват гражданите и защо се интересуват. Те няма как да се интересуват, като цялата позиция, виждам и от днеска от разговора, ние седим и гледаме нещо, което се случва някъде. Сега гледаме го зад едно стъкло, много интересно представление ни правят. Карат се велики европейски лидери, не могат да се разберат, ние седим отстрани и викаме и виж, така, ние сме от това, ние сега сме от други. Ние не разбираме, че това ни засяга пряко. Това, което се случва в еврозоната, ни засяга пряко. Аз абсолютно не съм съгласен с това, че там има един проблем и те там си го решат този проблем в еврозоната. Защото България ще пострада повече, отколкото страните членки на еврозоната, без да е член на еврозоната, ако нещо стане с еврото. И някой, ако си прави илюзиите, че това не е така, това е точно така. И най-елементарни икономически анализи го показват. Така че всичко това, което се случва, ни касае пряко, отнася се до нас и ние трябва да участваме в него. Ние сме взели една героична позиция, като казваме, ние вижте имаме една стабилност и те там поне са лоши и са нестабилни, да вземат да се оправят някакси. И даже виждате какво се случва и в интернет пространството, една такава гордост, вижте ние колко сме добри, а тези загубени италианци, испанци, гърци и така нататък не могат с една държава да се оправят. Това е най-сбърканата позиция, която аз мога да се сетя. Просто няма по-сбъркана от нея. Защото няма да видим как идва влака, като свърши стачката и ни отнася. Няма как това да се случи извън нас. И нашата позиция, че ние имаме една много голяма стабилност и тук също не съм съгласен, че тя се дължи на ниски заплати. Значи, концепцията, че ти имаш конкурентоспособност, която се основава на ниски заплати, ти закопава държавата за винаги и то за дълго време.
И освен това се е показало, че не работи. Защото тогава най-конкурентоспособни щяха да са там детските фабрики в Виетнам, в Индия, Индонезия и така нататък. Те щяха да са супер конкурентоспособни. Важно и заплатите да отговарят на някаква нормална икономическа логика. Да, те отговарят, само че когато търсим конкурентоспособност на икономиката, аз съм съгласен, че трябва да искаме и да търсим това нещо. Въпросът е дали го правим или само си говорим. Защото ние през последните, не само в България, но е факт, че и в България от икономическата криза ние не се доближаваме, се отдалечаваме от средните европейски равнища по конкурентоспособност. И те са в криза, и те губят, ние губим повече от тях. И може да си говорим за закони, за нови институции, за така служби, които ще създаваме и така нататък. Факт е, че ние губим конкурентоспособност всеки ден. Така че това нещо, което се случва в Европа, то се отразява пряко върху България. Господин Наински спомена за малки и средния бизнес. Аз не знам откъде се финансира, то го няма. За какво да се финансира? За какво да взимат заеми малките и средните фирми, като няма пазар? А тук не говорим за venture capital и така нататък, където трябва и финансов пазар да има на всичкото отгоре. Така че това, което се случва в Европа, има пряко отношение към нас и ние това трябва да го разберем. За да разберат и българските граждани, според мен, че това се отнася до нас. И ние трябва да участваме. В част от процесите можем да участваме като страна член на Европейския съюз. От нас зависят някои решения. И тези решения, отново с цялото ми уважение, разбира се, правителството си приема каквито реши становища, но за мен не са решения да се казва не на всичко, което се предложи. Данъка върху финансовите транзакции по никакъв начин няма се отрази върху България. Ама по никакъв. Тук е за идеята за страни с големи финансови пазари, за първоначалното предложение над 200 000 евро транзакции, които да се отлагат с данък 0,05%. В момента в лондонското Сити, там където има най-развит европейски пазар финансов, има едни марки, с които на практика се облага всяка сделка. И не е загинал този пазар. Ние нямаме финансов пазар, но сме против този данък. На Великобритания те са против по други причини, защото те не искат да се наложи върху този, който го имат, втори. Затова е против. Не, аз казвам, че ние сме против, без да знаем защо. Общата данъчна хармонизацията на данъчната основа няма нищо общо с хармонизацията на данъчните ставки. В България имаме ниска ставка, но се облага всичко. Ако търсим хармонизация на данъчната основа, по-скоро при нас може да се получат сфери, които да се облагат по-облегчено, а не да се увеличи данъчното облагане. Това няма да увеличи данъчното облагане, но ние сме против. Това, което предложи комисията, общия данък добавена стойност, който да пълни европейския бюджет, не означава допълнителен данък. Това означава част от събирания и днес данък добавена стойност, да се знае както събираме митата за Европейския съюз, събират ги националната администрация и ги внася в европейския бюджет, тя само ги прехвърля, те не са разход за националния бюджет. Това означава, че този данък ще влезе направо в европейския бюджет. Какво губим ние? Нищо. То ще е за сметка на намаляване на националната ни вноска. И ще има даже положителен ефект, защото няма да се отрази върху дефицита ни. Защото това няма да бъде разход, както в момента е разход. Членския внос в Европейския съюз е разход бюджетен. Това няма да бъде. Защо сме против, не знам. Но ние сме против всичко. Така че тогава, когато става въпрос, че тези въпроси се отнасят и до нас, ние трябва да видим къде може да участваме в взимането на решенията. И второто, аз споменах на някои сфери, в които се отразява. Разплащането на еврото ще се отрази в България. Ние трябва от днес да имаме различни планове какво би се случило в страната. Да си говорим днес за Европа 2020 е абсолютно безмислено. Господин Калфин, само секунда. Последно изречение само ще ви кажа за това. Понеже много интересно нещо това, което казвате, виждам, че тук на масата всички имаме съгласие и се опитвам да разбера защо и тези, които си говорим, и вие точно поискахте думата и може би ще можете да обясните защо така се получава. Повечето тук сме на... Не смятам, че имаме съгласие по този въпрос, просто изчаквах господин Калфин, за да изложа аз нашите виждания. Значи, що се отнася до данъка върху финансовите транзакции, вие сте прави, че в момента ние нямаме функциониращи финансови пазари и така нататък, но ние искаме да имаме такъв инструмент. Ние искаме да възродим
този тип търговия. Това би било помощ и за средни и за големи бизнеси. Вие се застраховате за някакво време в бъдещето, така ли? От друга страна смятаме, че като цяло на европейско ниво, и тук не сме единствени, нали, България да казваме, че не това е решението, че смятаме Европа като цяло, че може би ще бъде по-малко конкурентно способна спрямо страните в останалия свят, защото все пак дори и сегашната финансова криза показва, че в глобален аспект ние сме много обвързани като страни. Както, пример, Америка е, нали, Китай държи долари, пък Америка държи евро и така нататък. И дори никой от тия играчи няма изгода от някои от останалите, защото сме скачени съдове да фалира или да бъде в неизгодна позиция. Затова и Америка дори ни критикува Европа и очаква по-сериозни, по-бързи мерки, по-адекватни, за да може като цяло икономиката в световен мащаб да се стабилизира. Така че тук не гледаме само от гледна точка на България, но преди всичко наистина търсиме да защитиме и нашите граждани. От друга страна, наистина, момента не е за разделяне за Европа на две скорости и така нататък. Моментът е за сближаване. От друга страна, наистина, в подхода и в начина за мен за разрешаване на кризата и изходите е, че наистина няма друг начин, освен някой от страните и като цяло всички да загубиме част от суверенитета си, защото все пак, като искаме да сме една държава, един общ съюз, монетарен, работен и така нататък, няма начин да не се загубят част от Само секунда, тъй като Владимир Шопов го пропуснах няколко пъти, за което ужасно съжалявам, и след това госпожа Нейнс. Нищо, аз само няколко думи по темата за гражданите, защото наистина тя постоянно възниква. Чисто исторически, дори човек ако погледне, на мен лично ми е правило впечатление за провала на рецептите, с които до сега очаквахме, че ще се случи просветлението по европейските теми на гражданите. Винаги съм си задавал въпроса защо се стига до такава ситуация. И мисля, че се предоверихме през годините на няколко неща. Първото нещо, на което се предоверихме, бих го нарекал очаквания такъв социологически автоматизъм на четирите свободи. С други думи, идеята, че като се създадат общоевропейските пространства, граждани, фирми, организации, ще започнат така да се преплитат, нали? Особено граждани най-вече, понеже говорим за този аспект. При фирмите до някъде това се случи, финансовите пазари знаем, но при гражданите това не се случи. Например, ако погледне човек данните за миграция, колко граждани от една страна членка живеят и работят в друга страна членка, то е около 4% в резултат на всички тези неща, които се случиха. Така че очевидно този автоматизъм беше надценен. Т.е. с други думи, това не се оказа канала. Друг проблем според мен беше рецептата, с която европейските институции се бореха с този проблем. Т.е. една малко така либерална образователна утопия. Повече информация значи повече разбиране значи повече емоционално привързване, евентуално, нали, постепенно изграждаме демос и така нататък. Също според мен доста голяма наивност в това очакване. Друга рецепта, която на практика все още не е проработила, е през европейските политически партии, които в интерес на истината, може би от трите сфери, които коментирам, тук има най-значимо развитие и движение, защото вече се коментира за един единствен кандидат. Партията на европейските социалисти има процедура още от сега, доколкото на мен ми е известно, да се излъчи един кандидат за следващите европейски избори. Става въпрос кандидат за комисия, за Европейската комисия. Тоест, този процес на някаква социализация, политическа социализация през европейските партии също закъснява, до голяма степен не се случва. Това, което виждаме е, че чисто пак исторически, до голяма степен основните партии в повечето европейски държави, при които наистина има проевропейски консенсус, до голяма те стъпиха на тези подходи и политизацията на европейските теми
като политическа стратегия първо видяхме в крайната десница. Сега все повече ще го видим в крайната левица и от тази гледна точка тук има и отговорност до някъде на големите партии в европейските политически системи. Така че, може би това са част от обясненията, които ни дават настоящата картина. Госпожо Неински, кратко и да се обърнем към публиката, ако имат. Разбира се, ще бъда много кратка. Още повече, че неусетно от финансовата и бюджетната част преминахме към политическата, където се чувствам повече в свои води. Искам да кажа, че темата с националния суверенитет и за това ще загубим или няма да загубим национален суверенитет битува в българското политическо пространство сигурно вече повече от 10 години. И това ми напомни вече не помня, но преди известно време едно посещение на Ферхойген в България, когато на въпрос, мисля, че на студент за националните суверенитети и за това дали Европейския съюз всъщност не убива националното, той даде следния пример. Германската марка беше символа на Германия. Германия се отказа от символа си, то емблематичния си символ, за да влезе в Европейския съюз. Какво по-силно послание от това? Аз мятам и съм убедена в това, не само защото съм евродепутат, а по-скоро може би съм евродепутат, защото мисля по този начин, че това, което ще спаси Европа от кризата и ще превърне в реален играч отново на сцената, макар че аз мятам, че тя продължава да бъде, това е много повече Европа и много по-голяма конвергентност между икономиките на отделните държави в Европейския съюз. Ние няма как да избягаме от това. Другото е катастрофа. Защото това, което се коментира, и аз мятам, така моето мнение по-скоро на политик е, че няма да минем без Европейската централна банка, без еврооблигации, без по-голямо сближаване на икономиките. Защото едно от големите притеснения е, че еврооблигациите, печатането на еврооблигации на местата на Европейската централна банка ще доведе до инфлация. Обаче има исторически пример, който сочи, че инфлацията, разбира се, е нещо опасно, но не по-малко опасно е дефлацията. Защото всъщност Хитлер идва в Германия в резултат на дефлация, а не в резултат на инфлация. Тоест, когато говорим за национализъм, и двете неща трябва да бъдат взимани предвид, т.е. еднакво опасни са процесите. И имаме шанса да вървим единствено и само напред. И аз мятам, че ние един път завинаги трябва да, като българи, да имаме много по-голямо самочувствие и наистина аргументирано, разбира се, самочувствие, защото ние се държи, по-скоро говорим като европейци, когато очакваме да се ползваме от европейските бонуси и веднага навлизаме в българската фразеология, когато трябва да поеме някаква отговорност. Тоест Европа е добра като дава и лоша като кара от нас да имаме някаква отговорност. И това е общ менталитет. В това отношение така ще си позволя да кажа, аз до сега избягвах да давам политически оценки, но бих казала, че правителството трябва да се предпази от този популизъм. Защото има много неща, които трябва да бъдат взети като смели решения. И сега, без да навлизам отново в темата с облигациите или с данъка върху транзакциите, ако искаме да имаме самочувствие на страна, която участва в големите европейски дебати, ние трябва да се държим адекватно. За мен е популизъм, при положение, че някъде ние очакваме да бъдем отново, да имаме съответните финансови пазари, да имаме развитие в бъдеще, да казваме, че ние на този етап няма да приемем и буквално ще блокираме, защото имаше дори такива заявки, че ние ще блокираме едно или друго европейско решение, просто защото така патриотично не сме си защитили български интерес. Български интерес може да се защитава аргументирано и то, когато участваш в дебата. Няма как да си извън дебата и да го защитаваш този интерес. За да участваш в дебата, ти трябва да взимаш, т.е. да имаш и права, но и отговорности. И би казала, че това е от наш общ интерес, защото днес едно правителство, утре ще дойде друго, на авторитета на България, ако искаме да се възстанови, наистина да бъде адекватен, или по-скоро даже не толкова да се възстанови, колкото в новите условия да кореспондира с очакванията на хората.
В противен случай, ние сега се радваме, че няма още евроскептицизъм, но в България ще започне евроскептицизъм, защото когато не можеш да дадеш добри европейски решения, хората намират лоши неевропейски и не може да им се сърдим, защото вакуум няма. И тогава ще започнат по-балкански да се търсят решения, които ще ни върнат години назад. Аз не искам такова нещо да се случи в моята страна. Изкушавате ме. Кратка реплика. Благодаря ви за което. Значи вие не ме разбрахте правилно. Аз точно това изтъкнах, че няма начин, ще загубиме част от суверенитета си, но това е посоката, в която се върви. И аз мисля, че и ние като правителство сме показали, че сме много как да кажа, вървим в тази посока, не се дърпаме. Тази позиция, която изразяваме е не просто да се инатима, наистина търсиме най-правилното и резонно решение. Така че това за нас е ясно и ние като правителство мисля, че го показваме по начина по който работим и комуникираме с европейските институции, че ние сме диалогични и търсиме консенсус. Между другото, направи ми впечатление по време на дискусията за пакт Евро Плюс, че всъщност скептицизъм се заражда тогава, когато няма достатъчно информация и това се потвърждава допълнително и от нещо, за което господин Калфин говори, да сме против нещо, с което не сме много сигурни дали знаем точно какво означава. Може още много да си говорим, но тъй като стана дума, Ралица се загрижи за гражданите. Обръщаме се към вас. Имате ли въпроси? Ако не, може да се отнесем като Европейския съюз, тъй като времето ни притиска да вземем решение вместо вас и да приключим разговор за сега до следващите дискусии, които ще проведем. Така че давам ви последна възможност, ако някой много го напъва. Ако не, да ви благодаря на всички, че дойдохте. Надявам се, че ви беше интересно. Се надявам да се видим скоро отново.